поста, това, което дивно време в годината. Душо моя, встани, събуди се, защо още спиш? Приближава се краят и ти ще се цяла смутиш. Събуди се от сън, та да бъдеш от Бога Христа пощадена. Той Бог вездесъща е, изпълваш света. Лечебницата на Христа, като видя отворена, и се грешили Адам в нея изсерен, почувствала се лукавият болезнено прободен и към своя дяволски сон извика озверен. Кажете, как да уязва Мариеният син, убиме Витлеемецът, всевластният един. Тези думи, възлюблени в Господа, тези молитви, които чухме току-що, Кондакът и Икосът, на Великият покаян канон, написан от св. Андрей Криски, се четеше през първите 4 дни на тази седмица. Четеше се този канон, това творение на покаянието, за да може да ни подкани всички нас да осъзнаем, че заради яденето на забранения плод от дървото за познаване на добро и зло, ние се отказахме от райската градина. И именно заради това църквата ни подканя чрез неядене сега на определени храни, които доставят удоволствие на нашето тяло и на нашата душа, ние отново да се върнем там, откъдето беше изгонен нашият праотец Адам и Ева. Именно заради това хубаво е да си припомним отново, както миналата седмица започнахме, да разказвам историята на предпасхалния пост, този велик пост, в който ние се намираме, да видим как той през вековете се е развил, за да стане онова, което ние днес изпълняваме като правило. Защото знаем, всяко едно нещо в живота на църквата е добивало своя разцвет, след като е било преживявано многократно от всички, които са се подвизавали във вярата. По този повод миналия път отбелязахме евангелските и старозаветни места, в които се говори за постенето. Днес ще продължим в по-историческа посока за това как се е развил наистина този великденски пост. Най-древният и същевременно най-продължителен в православната църква. Известен ни е този пост като Велик, Великденски или като Света Четиридесятница. Първите писмени свидетелства за него идват още от първите векове. Но Свети Лъв Папа Римски смятал, че той бил установен от апостолите. А Свети Иероним, или както го наричаме по западна традиция, макар и неправилно, блажен Иероним, го нарича апостолска традиция, буквално в този смисъл. Защото знаем, че Свети Иероним изкарал последните си години в Витлеем, в Светата Земя, там в пещерите на Рождество Христово, в подвизаване и превеждане на Библията от еврейски и гръцки на латински език. Най-древният предпасхален пост включил в началото само един ден. И това бил Велики петък. Към него малко по-късно били прибавени Велика събота. Някои следователи приемат, че постът в петък бил заимстван от юдеите, които също постали преди юдейската пасха. Но има едно записано послание на апостолите, което е апокрифно, в което се казва, че този еднодневен пост бил въведен като израз на скръб за юдеите, които все още не дошли до познание на спасителното Христово учение. Възможно е този пост да е бил свързан не с пасха, а с кръщенията на оглашението, на оглашените, които
кръщения са се извършили именно в пасхалната нощ. И това е видно в много от древните писания. В Дидахията, за което говорихме миналия път, е отбелязано, че кръщението било предшествено от един или два дни пост, задължителен не само за оглашения и извършващият кръщението, но и за неговите близки или за цялата църковна община. Този предкръщален пост бил разглеждан като съучастие на християните в процеса на новорождението на тези оглашени, които приемали Светото кръщение. И тъй като споменахме за приемането на кръщението именно в пасхалната нощ, трябва наистина да знаем, че в първите векове, особено първите три века, докато трае гонението срещу християните от страна на римската власт, наистина това е бил деня, в който масово хората са приемали кръщение, след като от различен период в различните поместни църковни общини е бил определен период, в който те са се, така наречено на църковен език, оглашавали или били запознавани с вярата. Тоест, никой не може да влезе и да се кръсти, само защото му е хрумнало днес и иска утре да се кръсти. Трябва да мине период на обучение, на запознаване с вярата, на приемане на истините на вярата и чак тогава да влезе и да стане част от тялото Христово, т.е. Светата църква. Ще продължим нашата история с пасхалният момент и с това как се е развил пасхалния пост. И в следващите наши предавания, така до края на Великия пост. А сега ще продължим с песнопението, което тече в момента, Богоначални мановения.